Е, супер. Айде върти сега на ляво върти. Тук. Да. Върти лекичко, давай. Върти още малко, да. Айде сега. Върти надесо и трябва да заобиколим една там. Тук. Да, нагоре да завивай. се качи. Завивай. Изправяш волана. Така. Да, завиваш. Така. Изправяш лекичко. Така. Там не, къде отиваш? Нали у пътя трябва да карам. Така. Гледай да не оцелваш дупките. Трябва да въртиш волана да не минаваме из дупките. Карай по средата на пътя. По средата. Сега ето тук ще дойдеме. Върти малко. Сега чакаме тук. Давай сега върти надесно. Така, още върти надесно. Давай върти още. Върти не! Това не е колата от това. Уиград. Да няма неко колецо зад. Няма е с тия коци. Върти още назад, надесно бе. Още, да. Върти. Айде сега върти налево. Върти. Сега ще въртиш надесно. Там. Да, върти още човек. Така, сега въртиш налево малко, да влезем в път. Айде върти още. Така, изправяш. Браво, караш по пътя. Тук той ще влезе. Карай из тревата, къде тато минава. Тук. По пътя, по По средата. средата. Аз ще научим така. Ти си Фончо. Ако по-наляво карай. Така.